Здравейте, любители на модата! Готови ли сте за поредното виртуално пътешествие в ефира на Code Fashion TV? След толкова много модни истории, разказани в Discovering Fashion, със сигурност знаете, че две неща са от изключително значение. Автентичността и страстта. Без тях успехът в този цветен и магичен свят, ръководен от нежната диктаторка, е мисия невъзможна. Днешните ни герои имат по много от двете. Много автентичност и много страст. Приличат си като две капки вода. Еднакво загорели, еднакво облечени, еднакво усмихнати, еднакво енергични, еднакво влюбени в модата, партито и живота. Говорят много, един през друг, четат си мислите и завършват изреченията си. Да, със сигурност сте се досетили, че днес ще си говорим за Дин и Дан. Дина Квадрат или просто Дискоерт. Тяхната история започва през 1964 година в Торонто, Канада, в семейство с баща италианец. И не случайно на етикетите на моделите им е изписано Born in Canada, Made in Italy. Израстват в голямо и задружно семейство, четирима братя и пет сестри. Още от малки те се различават от останалите в семейството. Те са големите разбойници, двамата чудаци, аутсайдерите, които не принадлежат никъде, но имат един друг и таланта си. Това е мястото, към което принадлежат и което ги изстрелва към върха на модата. След като завършват гимназия, близнаците постъпват в училището за дизайн Parsons в Нью-Йорк. Въпреки че остават там само един семестър, това преживяване се оказва голяма стъпка в непредвидимия свят на модата, за който мечтаят. През 1986 година дуото близнаци постига голям успех с първата си фирмена колекция – дамски дрехи под името Дин Дан. След успешната първа стъпка в модната си кариера, те се присъединяват към модния лейбъл Ports International като негови творчески директори. Но мечтата за Италия не ги напуска. През 1991 Дин и Дан се местят в Милано. Там те стават дизайнери на марката Diesel. Много източници пишат, че братята също са работили в Versace, но това по-скоро се дължи на стила, който много напомня на творчеството на Джани Versace. Стил, описван като дрехи за богати рейвари и кралици. Именно заради този неподражаем техен стил, марката Diesel, след ползотворно сътрудничество с близнаците, решава да им помогне да започнат собствен бизнес. Годината е 94-та. А представянето на първата им мъжка колекция, Homesick Canada, предизвиква истински фурор. 9 години по-късно марката започва да предлага и дамско облекло. Мадона ги подтиква към това. Толкова и допада с силуетът на мъжките джинси, че се облича с тях в клипа си Don't Tell Me. И по-късно им поръчва 150 костюма за следващото си турне. Постепенно близнаците покоряват света на модата и музиката. Обличат Лени Кравиц, Кристина Агилера. През 2007 все още младата Риана се появява като модел на ревюто сезон пролет-лято 2008. Дискоерт прави туалети за Бритни Спирс, Токио, Бионсе, Джастин Бибър и Майкъл Бубле. И не спира до тук. През 2006 братята проектират официалната униформа за италианския футболен клуб Ювентус. През 2009 за Барселона. Компанията е и официален партньор на Манчестър Сити. Дискоерт проектира и официалната униформа на канадския отбор за олимпийските и параолимпийските игри в Рио-де-Жанейро през 2016. Запазена марка на бранда не са само дрехите, но и дефилетата, напомнящи за театрални шоу-програми. Самолети, ледници, сипащ се сняг, къмпинги с каравани или крайпътни закосвални. Моделите стават актьори, а дрехите разказват истории. Не случайно Дин и Дан избират моделите си изключително прецизно. Търсят звездичките, непринудени и естествени, а зад кулисите ги инструктират. Излезте и ги накарайте да се влюбят във вас. Твърдят, че създават не мода, а просто добри дрехи, които ние, феновете на модата, асоциираме с изтънчен шик, непочтителен, младежки, модерен, ироничен и чувствено закачлив. Точно този бунтарско-елегантен стил можем да открием в рекламните кампании, в колекциите, на витрините на многобройните им магазини по света и в отношенията на дизайнерите с знаменитостите. Дискоерт ни предлага неподражаем лайфстайл. Jeans and Tuxedo One. Именно за тази автентична, неподражаема комбинация между дънки и сако, за уникалната смесица между висок шеф и кежуал визия, днес ще си говорим с Георги Георгиев. Госта ми в студиото на Discovering Fashion в началото на трети сезон.
момчето, което е облечено от глава до пети в Discord. Артист, нормално, собственик на Half Magazine и добре познаващ Дин и Дан лично. Добре дошъл в студиото. Благодаря, добре заварили. Приятно ми е да бъда ваш гост. Как ти се струва при нас, сред толкова много велики дизайнери наоколо? Доста интересно. Гледал съм ваши предавания, така че доста добре. Харесват ми. Впечатлен съм доста от едно, има си едно любимо предаване ваше за Том Форд. Всъщност има допирни точки между Том Форд и Discord, героите ни в този епизод на Discovering Fashion. Така е, може да се каже, има някакви допирни точки, да, определено. И това е общо взето и такъв стил, който на мен ми харесва. Също и стила на Том Форд. Както Том Форд, така и Discord. Джинсен туксидо. Абсолютно, да. Да. При Discord, може би с малко повече елементи, детайли, аксесуари. Да, малко повече. Те са доста по-пъстри, по-шарени, така че там е... В смисъл, колкото си приличат, толкова и се различават. Едните са... Те са доста улични. В смисъл, улични като мода, стрит мода, което на мен доста ми допада. Това е нещо, което най-много ми допада в тях, защото са удобни, просто ги обличаш, излизаш навън супер кежуал и ти е комфортно. Чувстваш се удобно в тяхните дрехи. Добре се чувстваш тук при нас, облечен в Discord и в студиото ни. Абсолютно, да. Кога за първи път чу името Discord? Спомняш ли си? Ами, честно казвам, като година не си спомням кога, но със сигурност... Като момент, като емоция? Ми като момент в Италия, ако трябва да бъда честен. Майка ми живее в Милано, центъра на модата, така да го кажем, Милано, Париж. И от нея общо взето разбрах за тях, дори не ги бях чувал. Просто ми харесаха едни джинси на витрината в Милано. Влезнах в магазина, дори не знаех нищо за марката тогава. Влезнах, мерих ги, бяха ми супер удобни, седяха ми супер яко, изкефих се и просто ги купих и от тогава започнах да купувам само тяхни неща. Всъщност няма знаменитост, няма и нормален фен на модата, който да не казва, че всъщност джинсите на Discord наистина са супер кройка, стоят супер модерно винаги и супер удобни. Така е, да. Смисъл, тяхните дънки наистина са изключителни и първо като качество, второ като кройка. Им чу, че всеки, който да облече тяхни дънки, няма как да не му хареса. Аз направо не мога да си представя как сезон след сезон те се заиграват с тези денимени панталони. Така е, те, в смисъл, всеки един сезон има с какво да изненада. Факт е, че на повечето дизайнери нали, дрехите се повтарят, защото всеки има стил и той не може да избяга от него, но те абсолютно винаги успяват да изненадат. Говорейки за стила и ДНК-то на Discord, ако трябва да го опишеш на човек, който никога не е чувал за тях? Доста различни, пъстри и улични. Улични, аз така съм си ги кръстил, просто улична мода, свободна мода. Мода такава, която... Това е за хора просто без предразсъдъци, такива, които се чувстват свободни, буквално. Още от малки те са били разбойници, т.е. мода за добри разбойници, нека да кажем. Да, добри разбойници, абсолютно. И са много готини като хора. Към днешна дата мога да кажа, че са много готини като хора. Супер земни са, не са надути, което е много важно да не се правиш на нещо повече. Така са май всички велики. И артисти, и дизайнери, и певци, общо така взето. Така е, абсолютно, да, наистина така. В смисъл, това е най-важното. Да останеш такъв какъвто си. Ти си се виждал лично с тях? Кога? Как? По какъв начин успя да се запознаеш? Ами аз съвсем случайно, честно казано. Първото ми запознанство с тях е съвсем случайно в тяхния бутик в Милано. Бях отишъл да си правя шопинг, взех си доста дрехи оттам, и при което те бяха в магазина. Нали, видяха, че съм си напазарувал някакви неща. Аз ги видях, разбираш се, че нали, дизайнерите са в магазина. Запознахме се, след което те точно тогава бяха открили техният ресторант, който е в Милано, Черезио 7. И така стана. В смисъл, така се запознах с тях, заговорихме се и тогава те ме поканиха за първи път, нали, на тяхно ревю, което за мен беше доста вълнуващо, защото досега не бях ходил по ревюта.